Какво става, хора? Аз съм Пицата и днес ще играем FIFA 15. Сега ще ви изненадам много. Ама много ще ви изненадам. Виждате за какво става въпрос. Мюлер, Левандовски, Man of the Match, Draxler, Team of the Seasons, Дъглас Коста, Team of the Seasons, Ферман. Резервите не са за гледане, но този го купих, вижте, за 250 000. Не изпускам така златна възможност, но него го купих за 2 милиона. Той е невероятен. Дракслер го купих за някъде около... ще ви кажа, някъде 1 милион. 1 милион. Имах 101 000, в момента се боря с някакъв тапанар за ето тази карта на Тиаго Алкантара. 97, 80 пас, 83 шут, 89 пейс, пас де, 97 дриблинг, 65 дефендер, 72 физика. Добре се справям, нямам загуба в лигата и ще изиграя едно мачленце тука. Виждате колко пейси може. Дайте да погледнем. Той има 96 пейс, 86 шоп, 72 пас, 54 дюминг, 58, 73 физика. Юлиан Дракслер има тук не моля да го видим. Добре, има Юлиан Дракслер. 85 пас, 87 шот, 89 пас, 24 дриблинг, 47 3 дефендър и 73 физика. Тиаго Силва и Налдо Суми, имам 90 кемистри. Да започнем матча на World Class. Вау. Добре, да имам толкова добри бързи играчи, че направо нямам си на идея как постигнах това, нямам идея. Всъщност това е много лесно, хора. Всеки, който цъка тази игра, отива в Google, пише Foot CMS и там трябва да... Първо обаче трябва да пуснеш един играч да се продава за 1 милион или там колко пари искаш. 1 милион, ако искаш конс, 1 лев. 5 милиона, 5 лева, 6 лева, 6 милиона, 6 лева. И така нагоре 100 милиона, 100 лева. Много е добро това приложение. Аз я закупих 6 милиона. Колко ми отидоха? 3 милиона ми отидоха за трансфери. Да, 3. И още 3 милиона отварях пакове. Там пакнах единствен Тиаго Силва. И някои повечето даже ми отидоха за продан. Всъщност най-добрият играч беше Тиаго Силва. А най-слабото беше 50 лоуерал бронз. Не знам как се падна в 140к пакове. Сега 91 Ферман. Трябваше да се намесва. Това е World Class матч. Много добро изчистване на Тиаго Силва. О, сега грешка! Но Томас Мюлер не е толкова бърз, мисля да е пусна Дъглас Коста. Дъглас Коста обаче много паянтаво се справи. Хич не се справи. Това е... Имаше на Юлиан Дракслер 88 и 89, обаче като видях, че 91 е само 1 милион. Реших да си го купя. Хора, тези коинс, които виждате, които имах, ще ги ползвам единствено на месец или два. Не знам защо, но просто е така реших по-често. А до тогава мисля до следващия месец-два да събера с още сам 50-60 коинс. И като мисля да взема този път 7500. Да похарчат 4 и 3500 найде за 92 Де Бройне като кам позиция.
И след това вече, след този отбор, след като си закупя, мисля да направя целият отбор на Барселона. С Меси, Роналдо, Меси, Суарес и Неймар. Защото някой път, като си взема, някой път може да се случи да си взема 10 милиона коинс, което значи ще мога да си купа Меси. Той е, може би, най-скъпи играч в FIFA. Ще достигнеш ли? Бра. Така че като си купа Меси, аз мисля това да е Inform Меси. Защото обикновената му карта мисля, че е 9, а Inform май, че е 10. След мача, ако ми остане време, ще пиша за Лео Меси. Такова. О, сега грешка на вратаря. Вау. И хора, аз тези коинс много лесно ги изкарах. Само единствено 6 лева се прибавя към вашата сметка. И бумби-бамби, бумби-бум. Имате си 6 милиона коинс в FIFA. Беше трудно да убедя мама и тати. Но справихте, чакате всъщност доста. Някога може да се скарате и че сте си похабили консовете, но те се появяват чак след час-два. Само да кажам. Така че може да се получи чакане. Така че няма да сърдите сега. Е такива ги много ги мраза. И сега какво да правя? Стопката. И хора, сега 84 ме отбора единствено само защото имам някакви играчи 91 и 3 играчи 91. Мале виж какво ги прави Дракслърката, бе. За малко. И аз да погледна кой играч ми е изборен, за да мога да го сменя. Левандовски, Мюллер, Коста, Сантана и Налдо. Да. Добре, Левандовски, Мюллер, Коста и Сантана и Налдо. Коста всъщност заслужава малко почивка. Аз, въпреки че ги купих днес. Продължаваме, хора, трябваше да се преместя в другата стая. Какво направих? Не, фанирай. Така, вратар. Добре, 0-0. Първи матч, в който няма победа, но все пак е World Class. Много добре всъщност се получава. Сега да видим как ми върви това. Чудо. Вау. Вау, аз никой не ме е надбиднал за 100 000. Тя го усилва. Което ме очудва. Сега ще направя смените си. Махаме Левандовски. Махаме също то, ще играе тук. Махаме също и топа. Дефол. Махаме също Тос. Махаме и още кой Налдо. Чакайте. И така се получава много добре. Останаха единствено за отбора да се борят. Тя го си още центъра защита, естествено. И това германец е така, ако направим. Няма да е толкова добре. И какво да направим? Да, всъщност наистина ми трябва кам позицията и ще стане 100 кеми стрим. Я. Не, надбивна. Ей, сега се връщаме. Не ми е върнал парите, аз тук що си взех 1000. Мога да го надбидна, но просто не ми е върнал парите и някой ми е писал. Да. И сега просто ако ми беше върнал парите, аз тук що си взех 1000 коинс още. Като съм надбиднал с... ама то... няма да се получи, да. Нищо, аз сега ще продам някой. Ще бидна. Някой бихте казали на Коледа. Преди Коледа ще го направя. На Коледа... Гледаме какви глупости. Тя защо? Тя защо не съм ги пуснал за продан? Ето само. Тя директно отиват за продан, хора. Директно всички. Три дни. Марката.
Да започна даването за Марио 7. От това да започне 950. Това вратар е добър, ще отдигнем 2500, започне от 1000. Кой е друг? Михитариан му пускам 10 000 и надаване от 2500. Направо 10 000 и надаване от 2000. И остана ми кокчо. Това ще го продам, защото ми трябва коинс. И хора, още не съм разбрал как се случи всичко това с тия играчи. Мога да бидна. Но това ще е всичко от този клип, за да мога сега да започна някакви симулации да цъкам, да може да събера коинс. Това му остава, виждате, му остава 18 минути. Малко трудно ще е, ако събера 205 лайка, хора. Е много добре. И на коледния пак опенинг, специално тогава ще си взема 10 милиона коинс. Ще си взема някой играч за 4 милиона и 6 милиона, защото тогава ще пуснат някакви. Ето тук що видяхте, се купи някой. Виждате, аз имам толкова много, че Марио Балотели вече е факт. Останаха е тук доста. Надявам се и те да се купат толкова бързичко. Ето, тия двамата, ако се купат, ще е перфектно. Но, хора, това ще е всичко от този клип. Гледайте ме на Коледа.